Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Мой гост сега е Илия Левков от индустриален клъстър електромобили. С него ще говорим за потенциала на електромобилите у нас, както и за целите, които стоят пред България, свързани с развитието на електромобилността. Ще говорим обаче като цяло за революцията на електрическите автомобили. Казвам добро утро и добре дошли, господин Левков. Добро утро. Днес обаче е Европейски ден без загинали на пътя. България пък е лидер в това отношение с 1 милион загинали на пътя до този момент. Има ли констатирани происшествия с електромобили? Нека да започнем с този въпрос. Да, факторите са много, които са на пътя и които предизвикват тези происшествия, но автомобилът също е фактор. Ами, за съжаление, автомобилът е оръжие. Да. По пътищата ние без да водим войни се самоубиваме постоянно. Дали от това да покажем на другия колко сме по-силни, по-велики и по-мощни, или това да покажем колко сме зле възпитани в семейството. Мога с така абсолютно ясно, твърдо да заявя, че с електромобили до сега не са се случвали катастрофи. Говорим за повина на водача на електромобила и ще ви кажа защо. Защото когато се качите зад волана на електромобил, той е дисциплинира. Тази тишина, този комфорт, този начин на придвижване създава у вас един респект. И аз много пъти съм казвал как самият електромобил ме превъзпитал мен. И това нещо ви кара да бъдете внимателен, кара ви да внимателно да натискате педала на газта, в случая потенциометър. Вие дойдохте с електромобил до нашата телевизия. За какво време дойдохте и каква скорост развивате на пътя с него? Ами, так му казах на вашата колежка да си честим новите задръствания, защото един човек, един автомобил или един човек, един електромобил не е решение на въпроса и затова, за съжаление казвам, че от центъра до тук 40 минути, което е, как да кажа, безумие, при положение, че аз съм повече от 7-8 км. Да. Което означава, че аз съм се движил с невероятно ниска скорост. Наскоро обаче минаваме към другите интересни акценти, свързани с електромобилите. Наскоро се проведе у нас първото изложение на електромобили. Там бяха констатирани две неща, които са необходими за напредъка на електромобилите у нас и на електромобилността като цяло. Единият такъв напредък е правилно законодателство, а другия изисква финансови стимули. Какво е предвидено в момента в законодателството у нас, свързано с електромобилността и за какви финансови стимули говорим? За мен беше удоволствие дори да бъда в така официалните лица, където действително открихме това изложение и с горост мога да кажа, че имаше представители на българския бизнес, които работят в този бранш. Какво се очаква в законодателството? Ние като браншова организация вече 10-та година постоянно умоляваме правителството да вземе следните мерки. Временни финансови стимули. Какво означава това? Практиката, най-добрият пример за това е Норвегия, където в рамките на 4 години въведоха точно такъв тип финансови стимули и от 2019 година те вече са прекратени. Което даде невероятно добър старт на електрическата мобилност, на електромобилите да навлязат в Норвегия и в момента 52% от всички нови автомобили, които се регистрират и закупуват в Норвегия, са електромобили. Второто нещо, което би било също така много важно, това е признанието на данъчен кредит. Движение дори в бус лентата, току-що говори за задръстванията, като това нещо също трябва да бъде временен стимул. Още веднъж го казвам с главни букви. Временен стимул. Нулев общински данък, нулеви продуктови такси, защото рециклирането на един електромобил след 10-та година не е необходимо. Батерията, която е толкова опасна, за която се говори, тя може да бъде заменена и тя да продължи живота си в ВЕИ инсталациите, може да бъде в къщи като един буфер и резервуар за електричество. Какви модели бяха представени на това изложение? Кои производители участваха в него? Ами, за мен беше голяма изненада, че Hyundai показа Kona, един страхотен джип електрически, който е премиера в България и в света, разбира се, уникален джип. Там беше и техния, нека да го нарека, лимузината Ioniq, където аз лично съм е карал и трябва да ви кажа, че съм приятно изненадан от възможностите. Имаше и български вносители, които не са на автомобилните, големите автомобилни производители. Имаше Nissan, новия Nissan, с голямата батерия, с уникален интериор и с уникално движение, което също съм имал честа да карам.
Всичко това нещо, говорики и за малките, по-малкия сегмент, скутери, велосипеди, тротинетки, ако щете. Имаше ли интерес към изложението? Какви са вашите наблюдения? За мен това, което видях още на самото откриване, че интересът беше огромен. Независимо от ранния час, независимо от това, че дори беше денечен ден, преди да започне учебната година, имаше уникален голям интерес. И аз съжалявам, че голяма част от автомобилните производители не успяха да покажат новите си модели. Мисля, че това е един много добър форум, където те могат да покажат какво ни очаква в следващата, да кажем, 2019 година. Да, една много интересна статистика. За 5 години са продадени, това е в самото начало, за 5 години са продадени 1 милион електромобили. Според агенция Bloomberg обаче, само за 7 години и половина тези продажби вече достигат 4 милиона автомобили електрически. Към момента има страхотен ръст на продажбите на електромобили. Даже Tesla компанията е направила, има нова услуга, пуснала нова услуга, моментална доставка. Поръчваш до един ден, имаш доставка на електромобил с идеята повече продажби за и, разбира се, повече производство на електромобили. Какво говори обаче целият този ръст на продажбите в световен мащаб? Това показва, че електромобил или електрическото задвижване на автомобилите няма алтернатива. И крайно време е да приключим с пушещите автомобили по улиците, да дишаме този въздух и да дишаме фините прахови частици, които са много добре разтворени в течностите, които автомобилите с двигатели с вътрешно горене отделят, когато бъдат паркирани 5 дни в седмицата на тротуара. Какво показва това нещо? Ами, показва невероятен ръст. Дори, нека да кажа, държавите членки на ОПЕК, производителите на петрол, самите те бяха изненадани от този огромен ръст. Дори всички прогнози на най-големите скептици на тема икономическо развитие показва, че цифрата 1 милион е била изключително песимистична. Да, песимистична е била. Реалността е два пъти по-голяма в момента, а следващите 5 години тази цифра няма да бъде 4, ще бъде над 20. Което за нас като браншова организация е много ясно като движение в правата посока. И тук е място да кажем, че България има своя шанс. Като говорим за България и за нейния шанс за ръст на пазара, за промените, свързани с държавната политика и енергийния сектор, да работи ли България в момента по това да промени своята държавна политика за намаляване на замърсяването? Ами, как да кажа, с чувство на... Как да дефинира малко по-дипломатично, да кажем внимателно чувство. Казвам, че България работи на темата пожар и гасенето. Нямаме система, нямаме истинска стратегия, която да се следва от всеки следващ министър, да кажем, и всяко следващо правителство. Защото това изисква една визия 30 години напред, минимум, с хоризонт 50, дори 100 години. Където всяко на правителство да прави малка стъпка, малка крачка в тази посока. И по този начин системата от стимули, системата от данъчни облекчения, системата от социални подпомагания, нека така да го кажа дори, и системата от забрани включително. Забрани в централна градска част, в паркови градини, в гробищни паркове да се движат пушещи автомобили или пък такива, които разнасят храни или пък доставят логистични, куриерски, таксиметрови услуги. На това изложение заместник министъра на околната среда и водите каза, че към момента по схемата за насърчаване на електромобилността у нас има създадени 49 проекта и усвоени близо 400 000 лева средства. Достатъчни ли са тези 400 000 лева средства и защо не разбираме и не чуваме нищо повече за тези проекти, които се разработват? Ами, може би това е, нека да кажа, лек недостатък за това, че тази възможност не се популяризира достатъчно. Не знам защо е такава плаха реакцията на колегите от Националния доверителен екофонд, които правят това нещо, защото всяка година бюджета за подпомагане на електромобили, за купуване на електрически превозни средства, различни категории, е около 1 милион лева. 400 хиляди са 40% от него. 40% успеваемост е лош показател. Казвам го абсолютно отговорно. И тук е мястото да кажа, че в момента има промени в състава и ние отдавна сме подали ръка, за да могат да се случат нещата по правилен начин и да се стимулират не най-ниската цена, защото тази най-ниска цена до така степен ограничава общинските държавни администрации, че дори може да фиксираме точно определена марка и модел.
В същото време най-ниската цена е някаква мана небесна, заради която всеки един администратор се хваща, за да не дава обяснение защо е избрал по-скъпото. И това нещо, в крайна сметка, бламира този процес. За 2018 година колко електромобили има у нас? Има няколко статистики. Ще се опитам да бъда максимално точен, въпреки че този процент и тази бройка се променя винаги и не, за съжаление, по моя вина. Но около 700 са новорегистрираните, не новорегистрираните, продадените в България електромобили. Над 2500 са всички тези, които се движат по пътищата на България, включително и тези, които са в затворени курортни комплекси, в вътрешнозаводски транспорт. Говорим за електрически скутери, включително триколки, тротинетки и така нататък. Тротинетки, нека по-малко, те са екзотика в случая. Да. Но това е един голям процент, ръст е огромен и изискването на зелената инфраструктура да покрие страната е все по-ярко, все по-стимулиращо, въпреки че в зареждането няма никакъв бизнес. И последно ще кажа, че дори се гордеем с това, че в Комисията по енергетика успяхме да убедим Министерството на енергетиката да не дава възможност цените за зареждане да бъдат регулирани. Защото това би убило изцяло и най-малката инвестиция по тема зарядна инфраструктура. Господин Левков, на финал сме на нашия разговор, според вас, защо най-големият износител на петрол в света, Саудитска Арабия, избра да инвестира 1 милион долара в основния конкурент на Тесла, т.е. да инвестира 1 милион долара в производството на електромобили? Петролът или електричеството? Естествено, че електричеството. Но не само Саудитска Арабия, Кувейт, Дубай... Това е един пресен пример, буквално от последните дни. Не знам дали знаете, но когато Елон Мъск каза, че иска да отпише Тесла от борсата и да бъдат изкупени от частни инвеститори капитала и акциите, той имаше разговори с точно от тези страни производителки на петрол. Така че това е част от тяхната, нека да го нарека, промяна в начина на мислене. Те са, не са глупави хора. Не трябва да ги по никакъв начин да ги подценяваме. Те също търсят решение на този проблем, защото петрол ще свърши. Какво ще правим след това? Оставаме с този въпрос на финал. Много благодаря за този разговор.